Добре дошли в поредният епизод на кариерата ни с Саутхемптън, месецът в който ние трябва да направим най-силното си представяне като цяло. Вижте за какво става на въпрос. Ман Сити, Астън Вила, Абердин, Кристал Палас, Тотнъм, Арсенал и Уест Хем. Тук трябва да направим наистина уникално представяне. Да започваме и да видим какво ще се случи. Добре дошли на Etihad Stadium. Дъждовно време тук в Манчестър. Манчестър Сити срещу Саутхемптън. Най-трудният ни сблъсък до момента, защото в момента се намираме в една несигурна позиция, в позиция, която по-скоро трябваше да си вземем мачовете, но ние направихме няколко грешки и малко, така да се каже, се поразколебахме. Виждате състава на Ман Сити, на върха на атаката Уилфред, боли зад него Гарсия, който е с Гарсия, не съм сигурен. Стърлинг, виждаме Фабиан Делф, Яя Торе, Гуеро липсва, Давид Силва липсва. Дали пък и тук не сме подценени? Странно. Манчестър... Състава на Ливърпул си пусна доста така скромен състав. Сега Ман Сити го правят. Ще видим. Ще видим какво ще стане. Не е толкова скромен състава на Ман Сити, но определено не е максималния, оптималния отбор. Дано не са продали Агуеро, да не съм сигурен сега. Ето го я е Торе, да видим. Дюжан Тадич изстрел първи удар към вратата, прав в ръцете на Кабелейро. Кабейро или Кабейро. Това е своята прекрасна игра Филип Андерсън. Обръща тук много силно. Удар на Филип Андерсън и какъв гол! 15 минута на матча Филип Андерсън беше, пише в склад репорта, че той е наистина несигурен, но тук показа, че е уникален. Погледнете отново. Как само се измъкна тук от Венсан Компани, просто го смачка. Компани се обърна преклено късно, вижте отново. Да, събори се самичък Венсан Компани и тук страхотни удар на Филип Андерсън най-накрая пролича. 1-0 срещу Манчестър Сити на Етихад Стейдиъм. Филип Андерсън герой за момента, браво. Пише in secure, мисля, че беше, което означава, че е несигурен. Спадна му нещо в формат от 2-3 гола, които набута като дойде, но сега ще видим. Прекрасна игра сега, Рахим Стърлинг! О, какъв пропуск на Рахим Стърлинг. О, Рахим Стърлинг, тук се огъна. Огъна се Рахим Стърлинг, Садио Мане продължава, Мане, о, това е нарушение. Точно в точния момент Садио Мане смени посоката и това е фаул. Гейл Клиши го извършва, предполагам. И сега отново Рая Бъртранд. Остро центрирана топка! О, Венсан Компани игра точно и изчиста в корнер. Класи ще центрира. Опасно центриране. Има ли кой да играе тази глада? Върджил Ван Дайх! Оли, не очаквах топката да падне в него. Не очаквах топката да падне в Ван Дайх и затова не успях да отиграя. Но много добро първо по време на Етихад. Водим на Манчестър Сити. Тадич. Прекрасна игра на Дюжан Тадич! О, това е дуспа! Това е дуспа в 69-та минута на матча! Кой е това? Отаменди ли? Да, Николас Отаменди извършва много-много сериозна грешка в 70-та минута на матча. Николас Отаменди, 69-та минута на матча, Отаменди извършва много критична дуспа за своя отбор. Да видим отново. Жълтият картон е просто задължителен тук. Да видим. Тадич преклено много задържа, след това удари топката и беше абсолютно спънат. Чиста дуспа. Ще вкара ли тук един удар на Джей Родригес и резултатът е 2-0. Джей Родригес прави резултата 2-0, приятели. Държахме тук някак топката. Прекрасен пас към Шейн Лонг. Страхотна игра на Шейн Лонг. Паса към Джей Родригес. Той намира Филип Андерсън. Великолепен удар на Филип Андерсън. О, какъв гол! 80-та минута на матча. Звездата на нашия отбор прави резултата 2-0. 3-0, извинявам се. Направо ми завъртя главата. Погледнете това попадение. Погледнете това попадение. Има ли смисъл да го коментирам? 3-0. Какъв изстрел само на Филип Андерсън. Никакъв шанс за Уили Кабейро в тази ситуация. 3-0 Филип Андерсън. Беше несигурен, сега избуха с 2 гола. Направо нямам думи. Силва. Дали ще има гол Кевин Де Бройне? Опасно центриране, Фонте е там. Ще спаси ли тук, няма отбора? Кьо, Яя Торе, горе, да, и това е пропуск на празна врата на Давид Силва. Вижте, какъв пропуск, майко мило, като по чудо ни вкара тук. Като по чудо ни вкара Давид Силва. Прекрасна игра сега, Филип Андерсън. Отново това момче. Страхотна техника на Филип Андерсън. Ще има ли хетрик в тази ситуация? Ех, не успя тук. Все пак се обърна някак. Фернандо е опитен играч и това е края на матча. Края на срещата Филип Андерсън с 2 гола, Джей Родригес един от дуспа. И в крайна сметка отново победихме гигант в Премьер Лиг. От Етихад Стейдиъм, Манчестър Сити, Саутхемптън 0-3.
абсолютно закономерно играч на матча Фелипе Андерсън. Няма какво да говорим за него, просто той е абсолютно играч на матча в този ден, защото показа наистина прекрасна игра. Да оставим на страна индивидуалната му класа. Значи с два гола, ето как един футболист може да донесе победата на друг на своя отбор, примерно. Два далечни изстрела, два гола за Фелипе Андерсън. Какво повече мога да ви кажа? Той направи целия матч до момента. Разбира се, всички футболисти не уважавам никой. Обаче с твоята индивидуална класа Фелип Андерсън донесе страховитата ни победа срещу състава на Манчестър Сити. И разбира се, имаше и грешки в защита на Манчестър Сити, това не мога да го отрека. Имаше и подценяване. Все пак да не говорим, трябва да си говорим истини в момента. Виждате, и Каберо го няма, и Давицио беше резерва, както и Кавани беше резерва, Фабиан Дел беше пуснат, Буни, Стърлинг, така нататък. Но много слаба защита. Просто Фелип Андерсън счупи каръка в този матч, направо смаза става на Ман Сити. Виждате, добри възможности за двата отбора, атакуващ футбол от двата отбора на контратаки. Разбира се, ние играхме на контратаки в този матч и в крайна сметка се умяхме да победим. Прекрасен матч. Добре дошли на Сейнт Мери, отново обучно тук на стадиона на Светците. Този път има матч срещу Астън Вила, вече изпаднал отбор в реалния живот, приятели, в новия сезон на Висшата лига. Другата година в FIFA 17, разбира се, тая, която идвате. На FIFA 17 ще видите отборчето, което ще направим. Най-вероятно ще играем с Ливърпул, предполагам, или пък може и с Нюкасъл от втора дивизия. Ще има две кариери, поне според мен, няма как да си простия да има една. Така че виждате Саутхемптън на върха на такта, отново Джей Родригес, човека в уникална форма за момента. Фелип Андерсън с цели два гола срещу шампиона, срещу един от най-добрите отбори в Висшата лига, Манчестър Сити. Този отбор не знам защо, много ми прилича на става на Лестър. Много ми прилича на става на Лестър. Уприличавам Фелип Андерсън в... Уприличавам го в Риад Махрез, а пък Джей Родригес в Джейми Варди, макар че нямат особено много общо, им преди не са чак толкова сходни футболисти. Но пък Фелип Андерсън и Махрез са доста сходни футболисти. Роджер Ийст е рефер на тази среща. Много, много ми е интересно как се представяме срещу малките отбори, защото големите ги бием. Но правим грешки срещу малките, забелязал съм го. Да видим. О, тук се разминаваме с топката. Е, това е много лошо. Много опасно, браво на Форстър. Страхотен вратар. Оставен без събичък тук, Фелип Андерсън! 1 на 0, 28 минута на матча! Човекът, който продължава да показва уникална игра! Това е именно Фелип Андерсън, погледнете как беше изтегнена тук защитата, вижте! Къде тръгнаха двамата защитници, нямаш кой да спре тук Андерсън! И завършващият му удар беше красив. Беше оставен сам наистина. Замръзна единият централен защитник на Астън Вила. Нямаше какво да направи де факто, то удар вече беше факт. И Фелип Андерсън открива своята голова сметка отново. Какво се случва? То спешно тук Лиам Мур. Ще го направи ли сега? Не е много лесно да преминат Мур. Прекрасен пас! Браво на Ван Дайх! Трябва да му дават малко повече, така се каже, опит. Трябва да покриват своя млад съотборник Ван Дайх, Бъртранд и разбира се по-опитните Седрик, Ланяма и Класи. Все пак Лиам Мур, още малко момче, трябва да натрупа още малко игрово време и да дигне още оверала. Андерсън. Има възможност да шотира! 2 на 0! 57 минута на матча, Фелип Андерсън! Какво? Удивен съм, приятели! Мисля, значи вече почвам да се притеснявам много сериозно. Вече почвам да се притеснявам много сериозно, защото като че ли ще идват много оферти за него през зимата. Какъв изстрел! И какъв гол! Много сериозно почвам да се притеснявам. 2 на 0! На Сейнт Мери, Фелип Андерсън. Най-накрая това момче показа своя потенциал, разбира се, още както дойде, се представяше много силно, по едно време малко така заглухна след трудните мачове, които имахме срещу Борнемут, разбира се, срещу Рубин Казан, срещу Тун и така нататък. Но сега. Про Фишер! Много празно пространство пред него! Страхотна игра на Фишер! Виктор Ланяма! 3 на 0! 69 минута на матча, тази контратака беше просто повратния момент. Асистенция за Виктор Фишер и 3 на 0. Какво да ви кажа? Много лесно беше преминат наистина футболист на Астън Вила. Просто дрибъл на Виктор Фишер е убийствен. Убийствен е дрибъл на Виктор Фишер. 3 на 0 срещу Астън Вила. О, това е гол. Тук се пропукахме. Много опасно центриране. 3 на 1. Джордан Аю. Ли е това? Андре Аю мисля, че е в Слонси, брата на Джордан Аю. Кой бележи всъщност, да видим. Точно така, Джордан Аю. 74-та минута на матча, това беше опасен 13, не очаквах.
и се пропуках в крайна сметка. Виктор Фишер. Жълт. Без да искам го направих този фаул, опитах се да изчистя. Но Ван Дайк получава жълт картон в 72-та минута на матч за това нарушение в гръб. Е, сега много лошо. Разбира се, няма да правя тапанарските номера с човека на град. Това мисля, че е забранено. Почти съм сигурен, че е така. Джордан Ил сега. Страхотен изстрел от Джордан Ил и Фрейзър Форстър. Фрейзър Форстър показва защо в момента е един от най-добрите вратари, поне според мен. Много чисти мрежи запази той и за пореден път го доказва и спасяването му по-рано, което беше много ключово за нас. Джак Грилиш ли за човек, който искам да привлека между другото. Не се стана много лошо. Не се стана много лошо, 3 на 2! А не, засада! Не, гол! 3 на 2 в 87-та минута на матча. Джак Грилиш мисля, че е това. И това е края. Много важна победа над Саутхемптън, над състава на Астън Вилла, извинявам се. Страхотен Филип Андерсън. Не знам какво се случи, но Саутхемптън, но състава на Астън Вилла много се разигра и ни вкараха бързи два гола, което така ме оплаши малко. Мисля, че ще вкарат и трети, но те не успяха. В крайна сметка, Сейнт Мери. Страхотен матч. Саутхемптън, Астън Вилла 3 на 2. Браво. Браво, 3 на 2 срещу Астън Вилла. Допуснахме лесни голове, наистина. Малко така леснички, но аз малко дестабилизирах защитата, разбира се, с включването на Лиам Мур и изваждането на капитана Жозе Фонте, но в крайна сметка бяхме клинични 4 удара, 4 точни 3 гола, докато Астън Вилла направиха наистина имаха по-големи шансове, но разбира се, си пропуснаха всичките положения и вкараха само 2 и то, когато вече беше всичко приключило. Браво, добър матч. Единственото жалко е, че Фрейзър Форстър заслужаваше чиста мрежа, но какво се прави? Важна е победата обаче. Подлагаме поредната тренировка преди края на този епизод. Много силен епизод, много силни мачове. Невероятен Филип Андерсън, признавам. 70-та оверал. Почти. Пауло Гадзанига, 7-3, почти Лиам Мур, което е много добре. Следващия епизод имаме матч срещу Абердин, както виждате. Така. 10 точки виждате. Да видим класирането поне. Capital One тук добре. Ето го класирането на първа позиция с цели 32 точки се намираме ние. Само 6 допуснати гола, Челси са допуснали 11. Ние сме най-добрата защита в лигата, което няма спор в това нещо. Разбира се, не е най-добрата атака. Най-добрата атака е Евертън. Играхме срещу, между другото, срещу последния Астън Вилла. Не се чудвайте, че сме ги вкарали толкова лесно голове, но ние много лесно допуснахме, не знам защо така. Играхме преди това с четвъртия Ман Сити и да, като цяло добър епизод, силен двубой направихме и заслужено победихме срещу Астън Вилла, поне според мен заслужено победихме и срещу Ман Сити. Дайте ваше мнение в коментарите, очаквам ги съвсем скоро, очаквайте следващия епизод. Благодаря ви, че бяхте с мен и до следващия път. Чао, чао!